Замислил ли си се някога защо съществува традицията на 1 юли да се посреща изгрева на слънцето? В България празникът е известен като July Morning и ако си помислиш, че идва от Америка, грешиш. Колкото и странно да ти изглежда, тази традиция възниква именно в България. Тук идва въпросът как? Историята разказва, че през 1986 година млад военен във Варна посрещнал първото юлско утро сам в казармата, докато стои на пост. Тогава си казал, че не иска никога повече да посреща сам този изгрев. И така, той изпълнил своето обещание и започнал да посреща 1 юли винаги с приятели. Всяка година започнали да се събират все повече хора с китари, музика, забава, докато това не се превърнало в традиция, която продължава и до днес. Посрещането на първото юлско утро по този начин било и протест срещу тогавашната комунистическа власт. Поети, музиканти и други свободолюбиви хора се събирали, за да се веселят и да слушат музиката си на спокойствие. Те посрещали изгрева като символ на новото начало и на очакването на едно по-добро бъдеще. Именно със свободния дух е свързана и едноимената песен. Може да ги питаш вашите за нея, със сигурност я знаят. July Morning на Юрая Хип. Тази песен задължително звучи на празника и от няколко години насам се изпълнява от самия вокалист на групата Джон Лоутън. Той бил удивен, че в България съществува подобен празник, а след като за първи път дошъл тук, останал да живее в каварна. Днес хората празнуват от всяка точка на България на най-различни места, стига да виждат слънцето естествено, забавляват се и се любуват на гледката. При всички случаи изгревът на 1 юли е невероятно красив. Разбира се, не само на 1 юли. Ако си се вдъхновил, стягай багажа и избирай къде ще посрещнеш July Morning тази година. На морето, на планината или на терасата вкъщи.